Map на CS в Майнкрафт. Не знам къде са. Видрялото къде има лукове. Бете, как се влизаше? Що ли да влизаш? Къде ще влизаш? Къде се качва там? Що се качва там, а? Няма нищо бе. Бете, как да слезна? Скочи! Откъде? Слезна по това де дойде. Ей, с кой влезнала? Аз казах ли ти с вик на едната да влезнеш? Кое да влезе? С вик на едната. Аз намерих честовете, сега ще си дойда за тега. Ейди, стига! Ако не направя, бе. Намерих ли ги? Не. Няма да си знам. Не му слушат стрелите. Ебе, като взимаш само по една стрела. По един лук. След на него не му слушат стрелите. Чуй? О, сега съм да знам. Бете, къде си ти? Не ти казах! Где да как влезеш? Чай, дай. Що пак караш това вагонче? За колко караш това вагонче? Къде отиваш с него? Как вагонче? А, ето. Ето ти ги, тук има. Ай, и сега време, не знаеш? Време, чакай да взема неща. Так. Къде надолу ли слезна? За колко ще кажа къде слезна? Да събираме. Стрелата също. Чакай, стоп! Аз съм с меч. Нямам къде да ме избягаш. Не успя. Ей! Без да гледаш къде съм. Няма кай. Къде си? Няма да гледаш. Не съм ти гледа къде си. Бе, ма, чакай ме гледаш къде съм. Ма се загубих. Абе, Гърки! Носи гаден! Да мън си взимах неща! Бе, тук са чипалката за същото място. Чай, дай. Аз ще си отида! Ти ще ме апортираш!
Ай, тръгва от мене. Двери. Казват нещата. Няма да се бием. А? Хай, чакам то. Няма, не взема. Добре, чакам то. Първо да си взема. Аз ще извам. Ти в тъмно ли си? Не бе, в светло съм. Шмърка. Това е точно като дъзи. Що това е? Точно като на дъзи хора. Тук ще залага бомбата. Те си на 6. Тук се скривам. И чакам. Ето да такива. Не стига. Гошо, взимам си неща. Верно, ти са неща ще си взимаш. Кога са бим? Аз къде да знам? Ще стрелна и една стрела. Къде си ти? Са бим? Да. Кое би? Светло? Кой ме уби? Аз. Гошо, я не на тази игра. Абе, за кой не да играеш? Идва, там са нещата. Къде? Там отгоре. Качи се отгоре, бе, виж, ела тук. Ела тук, ела, идва. Тук са ти. И няма да ме вбиваш. И какво ще правим тук? Какво ще правим? Освен да включа зомбито. Да, включи ги, няма да се убиваме. Само дразниш ти тогава. Моите стрели са безкрай или не Не свършват. може да свършват. Кой искаш ме да ме стреляш ли? Не. Не да те стрелям, бе. Това е качки. Идвам за тебе просто. Ако чух. Елата от тук да не можем. Къде е? Ух, майка ти. Тук не издавай. Което страна? Или кое е стрел? Оле, аз ще го бия. Не, бе, изчезвай. Това пак. Хедшот. Явай тук, бързо, влизай. Че да може да ме дам това? Шо? Да. Явай. Бързо. Тук ма тесен път. От тесния. Бързо явай тук. Аз ще имам тесния път. Това е да дъс две лапа, аз го знам на лицото. Спокойно. Така пак ли съм? Аз съм. Това моето беше, макар. Явай тук, горе. Как стрелям. Не се усещам. И тук ще се криеме. Де отиваш?
Аз пробих това. Не Не знам кой го пробил. Там той Често. това имаше именко. Ченчи. Там така или има. Аз намерих нещо друго. Нищо няма. Аз намерих и друго. Кое? Дай ми нещо. О, леко. Къде отиде? Къде отиде, дед? Кажи се, искам да тебе. Не знам. Къде си? Тук зомбито обаче. Бате, ти къде си, дед? Искам при тебе. Какво ще ме биш ли? Не, къде си? Тук съм, не ме виждаш. Аз се загубих за това. Не взимай всичко. Ко правиш ти, бе? Удар ме един път с меча, ама само един път. Добре, чакай. И остава води. Добре, стига. Аз ако те ударя с лъка, ще умреш. Иди! Аз ти ударих хедшот, човек, и ти умря. Само ако беше хедшот. И са на кибекс, бой. Ей! Защо, ма? Що ти чува? Добре, сега ще Много вижте. пъти ме убиваш. Ще вижте. Що правите? Много бой щеташ. Аз ще си го сложа, аз ще пикая. Много бой щеташ. О, мота обеся. Ти колко пъти си ме убивал тук? Ти ме уби много пъти. Що ме уби? А? Ти що ме уби? Що ти ти ме уби много пъти? Нещата там не са. Чакай да видим. Там са. Ти къде си? Аз не знам къде си. Ако ме уби, ма шматка ти. Много знаеш. Ако ме убиваш. Искаш ли сега ти пее ракета? Много знаеш. Сега ще перна се един хитна сега. Аз ще изчакам. Не гледай! Да дай ли на тебе? Ти да знаеш къде Не са. скажи. Не дай ме, Горго! Не знаеш, че снимам. Не знаеш, че снимам. А? Знаеш, че снимам. Да. Тогава ще ли гаш като някакво бебенце? Кома, стреляш от някъде? Не. Стреляш ли от някъде? Не. Сигурна ли си? Да. 100% сигурна. Да. Обаче 100%.
Няма да успееш. Оправиш така, бе. Тебе гледам, що? Не може ли да гледам? О, аз ще трахете. Ти ми ще дойда. Ще дойда, но ще даш. Стига! Що летиш, мо? И що летиш? Не дай слета. Що тут горе, че изпероди? Няма да можеш. Искаш да идем? Пак съм на високо. Ти ще уреш като не знаеш. Ай, пребус. Много нагоре ли е, Рашко? А? Много нагоре ли ти идват? Не ми идват. Много рани. Да, да. Да, гледам към къде ти идват. Аз знам като къде си. Не те бе, Гошко, ще умра, чакай. Ти ще умря. Сама казах, че ще умра. Ти не чу ли, че казах, че ще умра? Ти си отгоре. Ко правиш тук, бе? Де? Аз чак къде умря. Колко мечаш и колко стрели си взела. Всичко си взела. Кое съм взела, бе? Аз ще кажа, ако взела ти. Вън, Вале. Ей, за тебе излезна вънка. Аз го бих това. И как излезна? С кеф. Ако не мога ли? Аз съм по-бързо.
да дойдеш? Как да дойда? Ида. Манги. Окей. Влизам. Влизам, бе. Що излезнало? Не съм излезнала. Ай, мисля, спирам. И това беше от мен. Мисля, спирам. Хора, ако ви хареса, кликнете, може да дадете палец нагоре, може да се абонирате за канала ми. Чао. Скоро виждане.